Здравейте, мили хора! Настана уречения час, точно 19 часа, часът на началото на живо с Дарина Гаврилова. Днес темата е къде ми е фокусът? Една наболяла тема, напоследък изключително актуална и все по-актуална става, колкото по-забързано става времето. А ние по какво разбираме? По повечето задачи, които трябва за по-кратко време да свършим. И излиза така, че времето не ни достига, фокуса не ни достига, енергията не ни достига и всички проистичащи и съпътстващи това явление следствия и други явления. Вие се намирате на канала на моята дейност "Живот за напреднали" и на мен самата, Дарина Гаврилова, консултант с енергийна психология още от 2010 година. А, Тогава започна моята страст, моята любов към енергийната психология, която ме държи и до днес. И се надявам с всичките тези предавания да предам тази страст и на вас, поне в степента, в която до толкова да ви стане интересно и до толкова да усетите ползата, че да проявите любопитство, да прилагате самостоятелно за себе си, в собствения си живот, за най-близките си, и ако можете да решавате и по-сериозни проблеми, но ако случайно не стигнете чак до там, поне да знаете от обща култура за какво става дума, че съществувам аз, че съществува тази дейност и че винаги може да потърсите специалист, в частност мен, за по-бърза и ефективна помощ. Когато не ви е необходим психолог, когато въобще не става дума за психиатър, когато става дума за психосоматика, когато доктора ви каже това ви е от стрес, няма ви нищо, да се сетите, че има едни такива бързи, относително, как да кажа, за много по-кратък срок от време, спрямо психологията, начини, с които да влезете бързо в релси, както сме свикнали да казваме. Да влезете по-бързо в ритъм, да сте в максимално добра кондиция, защото времето е кът. Сигурно всички го усещате, а особено ако темата ви е привлякла и днеска се включвате тук в предаването ми. Здравей, Петя! Здравей, Дари! Радвам се, че сме заедно. И аз се радвам. Добре дошла си. Аз вече започнах и продължавам нататък. Така, значи в Добре. първата част на предаването ще си говорим за фокусът и за какво той ни е важен, в какви ситуации, как бихме могли да го подобрим, какво би могло да стане, ако нямаме съответния фокус, какво печелим или какво губим от това да имаме или да нямаме фокус за себе си, за живота си и така нататък. Ако има желаящ от публиката, ще направим демонстрация, за да усети върху себе си ефекта на енергийната психология, е работата с техника за емоционална свобода и работата с мен, разбира се, доколкото аз го правя с вас. И в третата част ще е рубриката ни по ваше желание самостоятелна работа с техника за емоционална свобода, където винаги добавям още нещичко към информацията, която да ви е от полза при самостоятелна работа. Още някакъв трик, още някаква подробност, на която да обърнете внимание, която да забележите, която да си припомните и да приложите, когато сами тръгнете да си решавате проблем или да гоните някаква цел, чрез техника за емоционална свобода. И така, през цялото време може да се включвате, като вдигнете ръка от бутончето с сърчицето или като пишете в чата, където мога да прочета въпроса ви. Имайте предвид, че ако се включите с образ, то ще бъдете записани с образ, защото правя запис. Вие сте приели за да участвате, знаете го, а после този запис го качвам в каналите си, в моя сайт "Живот за напреднали", в Фейсбук страницата ми "Живот за напреднали", в YouTube канала ми Дарина Гаврилова "Живот за напреднали", и в Телеграм канала ми, където си имам група, отворена е, така че където и да изберете да се включите, да коментирате, да споделите, да попитате, да гледате,
може да го направите. И в TikTok пускам също така едни кратки, полезни, забавни, но по сериозни теми видеа, така че да стартирате или да се подсетите. О, имам и това да си реша. О, нали, и това мога да погледна, да му обърна внимание. И с всяко потупване живота ви да се облегчава все повече и повече от излишния стрес, от излишното напрежение, от излишни мисли, непрекъснато въртящи се или абсолютно чужди, не ваши, от емоции, които не ви вършат никаква градивна и полезна работа и от някоя и друга болешка, защото тест, като се справите, то с енергийната психология, не само с тест, като си се посправите с стреса, като се справите с емоциите изведнъж, става едно облегчение и на физическо ниво, и става и оздравяване. И ние такива работи да се чудим, ах, как се разболяха, а после, ах, ма то ми мина. От уж такива невинни въздействия. И така, да минаваме към темата с фокуса. Добре дошли на новодошлите. Радвам се, че още хора се включвате. И така, къде ми е фокусът? Клиентите ми, които идват за индивидуална консултация, много често споменават това като проблем. И като пуснах сред близките си темата, се оказа, и не само сред близки, сред познати, сред колеги, сред с академички, една хубава общност, в която участвам, се оказа, че темата за фокуса им е доста близка и доста полезна. И затова реших да я представя отчасти и на вас, защото в един такъв отрязък от време няма как да се разгърне всичко, няма как да се каже всичко, няма как да се отработи всичко. То е за демонстрация и за обща насока и така сверяване на часовника. Та, какви са ситуациите, в които най-често усещаме, че ни липсва фокус? Когато сме претоварени, когато имаме толкова много, както го казваме, задачи на главата си, че не успяваме да обърнем качествено внимание на онези неща, които знаем, че трябва от една страна да свършим, а от друга страна, които искаме да свършим. Трябва, знаете, че са онези задължителни занимания от деня, седмицата, месеца, които са свързани с деца, с семейство, с работа, които сме приели по подразбиране, че са необходима част от живота ни. И не можем да не ги направим, защото ще има някакви последствия, които на нас въобще не ни харесват. Оттам нататъка са нещата, които ние искаме да направим, които са ни интересни, които са ни любопитни, които ни забавляват, радват ни, които да, необходими са, но можем с тях, можем и без тях. Но ние имаме желанието да направим. И вече последните са за пълен кеф и обикновено ги слагаме на края на опашката на всичките други задачи, въпреки че може всъщност точно там да ни е фокуса и след малко ще разберете защо. Но ги оставяме обикновено накрая. И за тях не остава време, не остава сила. И какво се случва? Фокуса ни почва да бяга. Между трябва, желателно е и иска ми се. Душата ни тегли към иска ми се. Задълженията, възпитанието, ангажиментите, договореностите ни поставят обаче да трябва да сме в трябва. Наложително е. Средата, с която ни осигурява комфорт е може, бих искала, добре е да направя, желателно е да направя. И вниманието ни започва да бяга наляво-надясно, наляво-надясно, наляво-надясно. И всъщност губим ефективност. Влагаме енергията към трябва, въпреки че може въобще да не ни се иска. Душата ни тегли към иска ми се, въпреки че трябва. Ти си сериозен човек, ти си отговорен човек, трябва да си такъв, ти си вече възрастен, ти имаш деца, ти имаш семейство, ти имаш задължения.
всички онези гласове, които ни всяват страх, които ни дават усещането за стабилност, за сигурност, за изграждане, за развитие, за стремеж, за конкуренция, за подобрение, за растеж. Да, обаче те ни свиват душата в повечето случаи, защото за тях стоят страхове. Страховете, че няма да оцелея, за да съм нахранен, да съм на сухо под покрив, да ми е топло, поколението ми да е живо и здраво, физически да съм жива и здрава, любимия човек да му обърнато вниманието, а понякога това натежава, защото имаме нужда от внимание за себе си. Ама иначе, видиш ли, може да се разделим, може да ми се разсърди, нали? Тези страхове се включат от разрушаване на връзката. Мога да си изгубя работата и да остана без работа. И всичко опира, нали, до оцеляването. Оттам нататък личните амбиции, че аз трябва да направя това и това, иначе няма да успея. Няма да стигна този пост, няма да постигна тази позиция, няма да съм толкова известен, няма да съм с такава и такава позиция, която е властова позиция, за да мога да упражнявам контрол, влияние и да постигна някаква друга своя цел. Нали? За всичко това стоят страхове за това, че няма да оцелем, че няма да се реализираме, както сме решили, че трябва, че е добре, че е правилно, че другите това ще приемат и всякакви други такива. Че няма да сме приети, няма да сме в обкръжението на хората, които ценим, които обичаме, от които зависими и други такива неща. От друга страна е желанието на душата. Иска ми се сега да стана в 10 часа, не в 6 сутринта. Иска ми се да полежа малко, иска ми се днеска да отида да си почина, иска ми се днеска просто да се шляя по улиците, а сега ми е интересно някакво ново изобретение да си направя, да му обърна внимание, а сега ми е интересно да си поиграя с кучето, а сега ми е интересно да прочета такава и такава информация, защото имам хоби и това ме пали изключително много. Обаче ни казваме, не бива, не трябва да се разсейвам, аз имам важни задачи, аз съм на такава и такава позиция, аз трябва да свърша, аз трябва. Обаче, ако ние направим все пак а, пространство и обърнем внимание на това, което искам и задоволим тази наша потребност на душата ни, на ума ни, на цялото си същество, тогава ние придобиваме енергия, придобиваме заряд, който ни вдига на крилете си и ни дава сила, за да направим нещата, които трябва. И виждате ли сега какво става? Ако аз отида към трябва и задълженията, в повечето случаи губя енергия, губя интерес, изморявам се, стресирам се, това ме напряга, вкарваме в режим на омраза, на досада, на изнервеност. И тогава дори ще отритна нещата, които обичам, защото ще съм изтощена, изцедена на сила да правя тези неща, които трябва. И ще си намразя и хобито, ще си намразя и интересите, които имам, ще намразя развлечението, ще намразя свободното време, защото от много трябва ми остава време за това, което искам. И следствията са катастрофални в повечето случаи. Някои хора успяват обаче да вмъкнат един баланс. Би било добре, да. Желая, да. Би могло, което е златната среда. Да направя първо това малко, после малко от това, после от това, после от това. Тези хора са по-рационални. Те успяват или може би имат повече време, по-малко ангажименти, по-малко задачи. Живота им, дейността им е такава, че биха могли да балансират. Но, както казах, към днешна дата повечето хора не успяват да балансират, да намерят тази златна среда. И толкова са увлечени във въртележката на трябва, че не успяват и за миг да спрат, да си поемат въздух и да намерят начина, или първо да си дадат сметка, после да намерят времето, после да си го дадат, да
теглят чертата и да кажат стоп до тук. Дай сега да видим какво правя, за да го направя и да има търпението то да си даде резултатите. И оттам нататък да сме с новия ритъм, в който да има и от трите. Понякога да е трябва, понякога да е искам, понякога да е да, добре, хайде на този режим, малко така, малко така. За да успяваме във всичко това, което всъщност живота изисква и което ние искаме от живота. За себе си или за някой друг. И ето тук е мястото на енергийната психология, която изключително много помага в намирането на баланс, в намирането на време, в намирането на сили, в отпадане на това, което не е съществено, да видим къде ни бяга фокуса, защо бяга там, какво ще стане, ако си сменим фокуса, какво ще стане, ако го преориентираме. И скоро, сравнително скоро, имах един клиент, който основната му задача беше точно да смени фокуса. А, и кой се оказа, че е крадеца на фокуса? Ами тема, която всъщност се игнорира. Тема, на която не иска да обърне внимание, защото тя го дразни. Тя е неприятна, тя е тежка, тя е толкова досадна, че иска да избяга от нея. И я натиква настрани, изтласква я отстрани от съзнанието си, обаче то се натрупва напрежение, натрупва се, почва да клокочи и всъщност каквото и да се опита да направи, това напрежение, то седи там. И то непрекъснато ни държи натръни, така че онова, което всъщност е интересно, няма добрата емоция, няма го удоволствието, няма го спокойствието, няма я отдадеността, защото напрежението седи, то тегли, то дърпа. И когато това стана ясно в процеса ни на работа и когато обърнахме внимание на онова, което всъщност тегли фокуса скрито, тогава изведнъж се оказа, че първо проблема е решим, че няма нужда да бъде крит. И че когато се реши след това, изведнъж се отваря време, отваря се сила, отваря се възможност. Става по-спокойно, става по-подредено, става по-ясно, приоритетите се подреждат по-добре и нещата стават възможни. Оказва се, че може да се редува, оказва се, че има кой да помогне, оказва се, че има кой да свърши нещо вместо от човека. Оказва се, че тези трябва не са толкова важни, че не са толкова задължителни, че не носят чак такива тежки последствия, че има варианти, но едва когато се освободим от напрежението, тогава мозъка вече е по-спокоен, когато ги няма тези тежки емоции, тези напрягащи емоции и той започва да работи по-адекватно. Той започва да вижда други възможности, да почва да вижда други решения. Което, познайте, носи още спокойствие, носи още яснота. И колкото повече ние се справяме с напрежението, което ни тегли фокуса, толкова повече ние успяваме да намираме нови решения и да имаме повече енергия, да свършваме повече работа. Изведнъж се оказва, вместо за 8 часа, аз съм свършила нещо за 4 часа. Вместо да свърша аз нещо, се явява някой, който да ми предложи съдействие да го свърши той. Отваря ми се още време. И така да можем да правим нещата, които искаме. Можем да избираме, да преподредим програмата си. И изведнъж усещаме играта. И трябва вече не толкова трябва и искам, не толкова искам. Всичко почва да се балансира и да носи предимствата си, да носи доброто си, да носи добрите резултати. И почва да ни харесва. Ние ставаме хем по-отговорни с лекота, хем не толкова впити и вкопчени в исканията си, като бягство и търсене на свобода и на разтоварване от стреса,
но под стрес. И златната среда сама се намира. Доверието в нас расте. И се завърта онова колелце в добрата посока, което е много сладко, много приятно и много удобно. Обаче защо не го правим? Какво ни пречи? Какво печелим от това да не си причиним преподреждане, разтоварване от напрежението, разтоварване от стреса, разтоварване от онзи наставник, който ни седи над главата и казва: трябва, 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 трябва. Първо това, първо отговорността. Ами ние самите си пречим и го правим, но имаме скрита изгода. Евентуално има нещо повече за всичко това, има някакво вярване, има някаква печалба. Каква може да ни е печалбата? Сега ще кажете: какви са тия глупости? Каква ми е на мен изгодата аз да съм стресирана и да съм в трябва? Ами ето ви една. По-авторитетно изглеждам. По-заета, по-сериозна, с повече отговорности, с повече стрес. Значи аз съм някоя. Аз правя нещо много важно, много ценно. Това ми придава тежест. На мен самата, в моите очи, в моите разбирания. Да, обаче, тези разбирания и тази връзка между двете е модел. И този модел много лесно и много хубаво може да бъде променен с помощта на техника за емоционална свобода или някои от другите методи, с които работи. Защото винаги зад тези модели има някой, от когото сме го попили, от когото сме го научили. И когато ние осъзнаем това през тези техники и когато освободим този модел, защото евентуално сме стигнали до там и сме разбрали причините да съществува, да се породи този модел, той се трансформира, което на свой ред носи лекота, носи свобода и изведнъж усещаме: Боже мой, каква лекота, какво удобство, какво облегчение. Това не било мое. Ама това въобще не е вярно. И ни такива прозрения хубави, които ни дават възможност на преден план да излезе някаква оригинална идея, някакво собствено усещане как за мен е добре, как на мен може да ми се получи, че няма нужда да бъхтам и че не в това е авторитета и не в това е самочувствието ми. Не в това е моята стойност. Не заради това мен ме уважават. И за нещо съвсем друго. Обаче едва сега го разбирам. След като сме махнали модела и съпътстващото напрежение. Този комплект, който сме унаследили от някъде. Каква друга може да е ползата ни да сме загубили фокус? Бягаме да видим нещо, което не ни харесва. Например, не искам да видя, че ме мързи. Не искам да видя, че тази работа не ми харесва. Не искам да видя, че аз нямам талант в дадена област и че мястото ми въобще не е там. Ама се стремя, защото за това съм учила. Това се очаква от мен, от близките ми. Това са ми казали. А пък това е престижно. А пък това ми носи пари. И още много други такива. Това ще ме направи слаба или това ще ме направи по-мускулеста. Нали? Всеки си има някакви аргументи. И аз го правя, ама не го искам. И тялото, за да ми покаже, вече и физически, може да ми намали зрението. Да ме накара да погледна към себе си, да стана късогледа, да виждам наблизо. Да ми размия фокуса там някъде. В онези неща, които трябва да се стремя към тях, ама душата ми не ги иска. И тогава аз почвам да губя фокус, за да може какво да се доближа към себе си, да видя тук и сега какво става в мен. Коя съм аз, какво аз искам. И това са едни такива напомняния, за които нашето тяло ни подсказва. Тоест, загубата на фокус може да е и чисто физически изразен. Не само като разсейвам се, не само като забравям,
О, трябваше да имам среща в еди колко си часа да свърша еди какво си. Ама душата ти като не иска и ти губиш фокус, за да не отидеш, да не го направиш, да не отидеш на тренировката, да не отидеш на срещата, закъсняваш за работа или някакви други такива неща. Изтърваш транспорт, а, всякакви от този род неща. Защо? За да се светнеш, че там не ти е мястото, това не е твоето, това не си ти и да си обърнеш внимание. Така че ето това може да е косвената, скритата полза от това да не сме на фокус. Това са, разбира се, такива едни примери, много обичайни, често срещани, но може пък да не сте се сещали, знам ли. Каква друга полза мога да имам от това да нямам фокус? Ами, хайде да погледнете към себе си. Бъдете честни. Вижте. Попитайте се. И го направете, потупвайки. Включете техника за емоционална свобода. Вие може да го усещате, да го констатирате като проблем, но да не сте обръщали внимание. И може по най-елементарния начин да започнете да потупвате по точките, нали, набързо напомням, ето тези точки, с това тупване и да си казвате къде ми е фокуса, какво стана, какво се случва, какво не забелязвам, от какво бягам, какво не ми харесва в моя живот, защо нямам време. И задавайки си вашите въпроси, да започнат да излизат отговори, да излиза някакво подсещане, което да ви изглежда супер необичайно и не на място, но всъщност започвате да получавате отговори от вашето подсъзнание. Защото те много помага за това. Да извадим скритите, нашите собствени отговори. И те винаги са най-точните, най-правилните, най-добрите за нас. Обръщайте им внимание, слушайте ги, защото те ще ви изведат от кашата, в която сте, от липсата на фокус и на концентрация, в които сте, към онези, които желаете, на които сте способни. Ето тук казах и думата концентрация. Кога още ние нямаме фокус? Кога не успяваме да се концентрираме? Ами когато сме преуморени. Когато сме поели толкова много задачи от желание, примерно, да спасим света, да намерим решения, да огреем навсякъде, да сме полезни на всички, като едни майки Терези. Да, обаче ние имаме капацитет. Ние имаме сили, някакви. Имаме 24 часа в денонощието. И няколко от тези 24 часа е добре да спим. И то качествено. И го правим пак от някакви скрити мотиви да сме добри, да сме обичани, да сме приети, да сме оценени по някакъв конкретен начин. И го правим пак по лично решение несъзнавано, по модел, копиран, майки, баби, от някаква личност, която ни допада. Да, обаче, когато сме го решили, сме се прехласнали. Тогава е било важно за нас, а пък вече да не работи и да не ни е важно. Но не сме се спрели да си дадем сметка. Да видим защо толкова много съм се концентрирала в това. Защо толкова много енергия влагам в това. Какво всъщност искам? Това необходимо ли ми е? Или само мечта? Излишен товар? Някаква илюзия? Някакво вярване? Чуждо вярване? Някаква фантазия? а, и, която ни претоварва, която, за да изпълним всичко това, ние влизаме в свръхконцентрация, за да можем бързо, стегнато, рационално, направо вече като някакви роботи да правим. И то ни изтощава, защото ние не можем прекалено дълго да сме в свръхконцентрация. Не можем на всяка възраст да го направим. Имаме някакъв период от време, докато сме по-млади, по-жизненно активни, по-малко ангажирани и сме в тази свръхконцентрация, обаче организма се изтощава, психиката се изтощава.
И почваме пак какво? Да забравяме, да се разсейваме, да изпадаме, може и в депресия, може да изпаднем. Най-честото е така наречения бърнаут или просто преумора на чист български язик. И в един момент нещо става. Даваме на късо. С ума си, в душата си или се разболяваме директно физически. Така че не ви го пожелавам. Надявам се да не сте от тези хора, но ако случайно сте, сега е момента, ако искате да се включите, да направим една демонстрация, да си споделите ваш опит, да зададете въпрос и да завържем един истински диалог. Не съм видяла за сега някой да е коментирал нещо, да е дал някаква реакция, но ще се радвам, ако го направите. Каня ви да участвате. Има ли желаящи? Виждам нови лица. С предимство сте, ако сте за първи път и искате да опитате върху себе си, що е то работа с мен, с техника за емоционална свобода. Аз бих искала, Петя, заповядай, включи си микрофона. Здравей. Здравейте! Тук може да си говорим и на ти. Добре, Как ще се теб радвам. лично те докосва темата с липсата на фокус? Липсата на фокус, аз понеже мисля по много теми и накрая нищо не се получава. Бих искала А, да се фокусирам върху нещо, но съм от тези, които са преуморени, прегрели, а, о, паник атаки, депресии и всичко на куп. о, добре си се подредила. Да, след толкова години напрежение, всичко аз да свърша, сега това е резултат. О, точно тази седмица предстои да излезе едно от клипчетата ми "Всичко аз". Никой друг не може като мен, така че ще можеш да го видиш. Добре, Днес значи гледах чакай. за свекървата и ме спечели определено. Радвам се. За мен беше голямо забавление да ги снимам Да. през шегата, защото що да не за сериозните неща през малко повече хумор, да влезем в темата. Така, мисля по много теми. Паника, депресия като следствие. Какво още ми каза? Трябва Преумора. всичко, нали така? Да. Какво още? И преумора. Просто Преумора. вече нямам сила за нищо. Буквално мозъка сам си взима почивка. Аз се опитвам да се фокусирам и да се концентрирам, обаче М, той е бяло петно. О, аз си записвам. Как се чувстваш чисто емоционално вследствие на всичко това? Ами все едно не съм аз. Искам да си върна старото аз. Все едно е някой друг човек. Мгм. А емоцията каква е? Радостна, тъжна? Кофти емоции. Как? Кофти емоция. Не се харесвам така. М, Не се харесвам, това са все заключения, това са мисли. Кофти, какво значи? Ами аз по принцип съм концентрирана, организирана, мозъка ми Те, е като те брашна, че когато... рационално ми отговаряш. Даваш ми рационалното. Това е отговор на мозъка ти. Аз питам душата ти. Как се чувства заради всичко това? Болия, със сигурност. Боли ме. И страда. Не я боли, тя страда и вие нямате нищо общо помежду си. Ами така излиза. Аз я Добре. наранявам постоянно. Ага. Добре. Знаеш ли за скалата за оценяване от 0 до 10? Да, да. Мгм. Добре, в такъв случай, правила ли си тест някога? Да, миналата седмица се включих и Ти ли си? аз съм, Добре. да. Я кажи как се чувстваш след теста миналата седмица?
Ами, Дари, много добре. Аз просто направо не мога да повярвам. Въобще не ми е ставало лошо тази седмица. Признавам Ага, го, от сърце благодаря. Дали на това се дължи, дали на... Че аз съм си повярвала, не знам или е комплексно, но просто въобще само хубави неща. много се радвам. Радвам се, че го Да. забелязваш. Радвам се, че ефектът е такъв и вече цяла седмица трае. Защото хората Още веднъж съм участвала миналата година, обаче не си спомня, може би октомври или ноември. Тогава ме държа 2-3 дни и аз, нали, миналия път това споменах, че искам да се свържа с теб и да практикуваме. Просто живота е по различен начин, поне за мен. и вече нямаш нужда. Не, имам нужда. Аз ще се свържа с теб. Намерих телефона, защото миналия път, нали, се чудех откъде и как. Така Ами, че ще се навсякъде го чуем. има. Да, Хора навсякъде намерих го. имат телефона. В сайта, в Фейсбук страницата, в YouTube канала, в TikTok. Оттам ще ми вземете координатите пак към сайта ми. И в Телеграм го има. Има го, бе, има го. Пишете Дарина Гаврилова телефон и ще ви излезе от някъде. Верно, че има много адашки, но по физиономия поне може да ме различите. По дейност, енергийна психология ще ме различите. Такава е една. Няма друг. Добре, хайде тогава да оценяваме и да видим днес какво ще се случи. Като знаеш, че няма да е цяла огромна сесия, просто ще започнем и така ще покажем да усетиш и да видят и другите как може да е полезна техника за емоционална свобода и при тази тема. Мисля Добре. по много теми. Колко присъства това явление от 0 до 10? 10. Добре, вече знаеш, че може да чупиш границата. Трябва всичко да направя. 10. Преумора. Колко? 10. Мгм. Нямам сила. 9. Така. А, бяло петно. 7. Мгм. Не съм аз. 8. Мгм. А, боли ме душата. 7. 7. Да. Колко усещането за паника? Ми сега в последно време ми намаля, така че може да кажа 6. Добре. Да, казвам, че миналия път също го сложи като показател и беше по-високо. Усещането за Да. депресия колко е? 5. Не те чух? 5. 5. Добре, нещо с звука става. Водичка имаш ли си? Не, само секунда. Напомням, водичка и кърпички. И докато Да. тя си взима Добре. нейните, потупвайте с нас. Ако на вас проблема ви също е с фокуса, потупвайте, нали, с нашите думи. Ако обаче темата ви по случайност е някаква друга, дайте си за цел да имате решение по вашата тема и потупвайте успоредно с нас, за да видите пак какъв ефект ще имате и после се надявам да споделите, да кажете какъв е бил ефект. Готова ли си? Да. Мгм. Добре, и беше също, че и не ти стига времето, нали така? Да. Колко е това? 10. 10. Отличничка. Така. Нямам така. Вземала. Добре, тук не мога да си разчита, много бързо съм писала. Но дори само това да е, пак е доста, което си записах. Хайде. Въпреки, че Въпреки, че мисля по много теми едновременно, мисля по много теми едновременно, аз съм добър човек. аз съм добър човек. Или поне така си въобразявам.
Или поне така си въобразявам. А май искам да съм много добър човек. Ама и искам да съм много добър човек. Перфектна да съм. Перфектна да съм. И с цялото си същество се стремя към това. И с цялото си същество се стремя към това. Затова правя много неща. Затова правя много неща. Защото аз трябва да направя всичко. Защото аз трябва да направя всичко. Вече душата ме боли. Вече душата ме боли. Изпадам дори в депресия и паника. Изпадам дори в депресия и паника. Направо не съм аз от преумора. Направо не съм аз от преумора. Но явно има нещо по-силно от това, Но явно има нещо по-силно от това, за което сега не се сещам, за което сега не се сещам, което ме кара да живея точно по този начин. което ме кара да живея точно по този начин. Но избирам да си спомня, Но избирам да си спомня, аз всъщност обичам себе си. че всъщност обичам себе си Че съм способна да се приема всякаква, и съм способна да се приема всякаква, дори и такава, каквато съм сега. дори и такава каквато съм сега. Но не разбирам защо го правя. Но не разбирам защо го правя. Как се докарах до тук? Как се докарах до тук? Какво стана, че да имам толкова много мисли в главата си? Какво стана, че да имам толкова много мисли в главата си? По най-различни теми. По най-различни теми. Да правя толкова много неща, Да правя толкова много неща, че от преумора да получавам бели петна в паметта си. че от преумора да получавам бели петна в паметта си. И да не ми стига времето за нищо. И да не ми стига времето за нищо. Чак душата да ме боли. Чак душата да ме боли. Толкова много вече да не се познавам и да не съм себе си. Толкова много вече да не се познавам и да не съм себе си. И сега ще направя каквото е по силите ми, И сега ще направя каквото е по силите ми в този момент, в този момент, за да си помогна. за да си помогна. Да мога поне малко да стигна до онова мое аз, Да мога поне малко да достигна до онова мое аз, което толкова много обичам и приемам. което толкова много обичам и приемам. И което милото седи и ме чака да поумнея. И което милото седи и чака да поумнея. От любов към мен. От любов към мен. И сега ще му дам възможност да се прояви. Ей, сега ще му дам възможност да се прояви. Защото и аз го обичам. Защото и аз го обичам. И го приемам. И го приемам. Обаче толкова много неща правя и мисля едновременно. Обаче толкова много неща правя и мисля едновременно. Толкова много теми са. Толкова много теми са. Трябва всичко аз да направя. Трябва всичко аз да направя. Колко силно е сега това усещане, че мисля по много теми едновременно. Много Ами лесно. честно казано, аз сега се отпуснах. Мога да кажа 7 или 6. Хубаво ми е, приятно ми е. Добре. А колко е трябва всичко да направя сега? 7. Така. Колко е усещането ти за преумора сега? До сега ми е приятно. 3. Мгм. Колко е нямам сила сега? 6. Мгм. Колко е усещането за бяло петно?
8. Мгм. Не ми стига времето. Колко е сега? 8. 8. Мгм. Боли ме душата. Колко е сега? 4. Мгм. Не съм аз това. Колко е сега? 5. Мгм. Добре. Не ми стига времето. Не ми стига времето. Толкова задачи имам в ума си. Толкова задачи имам в ума си. Толкова неща трябва да направя, Толкова неща трябва да направя. че чак получавам бяло петно в паметта. Тях получавам бяло петно в паметта. Мгм. Можеш ли да усетиш къде най-силно чувстваш не ми стига времето? За мен самата. Да, да, къде го усещаш най-силно? Като кажеш не ми стига времето, коя част от теб реагира най-много? Къде в тялото? Лицето ми се затяга. Блокират ми буквално клепачите. Започва едно нервно трептене. Такова много неприятно. Мгм. И ако има нещо, което кара клепачите ти така да трептят неприятно, как може да изглежда това нещо? Какво ти хрумва? Не знам, честно казано. Първото, което ти хрумва. Има ли цвят? Черно. Черно. Това черното колко е голямо? Ами аз си го представям като орехче. Черно като орехче. Мгм. Каква му е плътността? Ето тук на плоското. Твърдо. Плътно е. Мгм. Мгм. Каква му е температурата? Горещо е. Мгм. Има ли мирис? Не. А вкус? Не. Мгм. Издава ли някакъв звук? Ами, може би като шумене нещо се чува, като... Значи аз чувам разни такива неща, които примерно другите не чуват. Чувам камион, когато идва отдалече и тази вибрация я усещам много силно и в ушите, и в главата. И ако съм със семейството ми, примерно ги питам, те чуват ли го, те не го чуват. Или ако се чува музика някъде далече, аз чувам, те не чуват. И се Мгм. чува като едно кантене в ушите ми. И наистина след малко, примерно, камиона пристига или да наближаваме музиката. Аз просто съм Мгм. го чувала преди всички останали. Мгм. И сега чуваш шумене. И чувам такива неща, да, и това ме смущава. Добре, това има своята логика и после мога да ти кажа или като се видим лично. Добре, А, благодаря. а в момента има ли движение това нещо? Движи ли се по някакъв начин? Да, в момента ми слезе в пръстите на дясната ръка. Най-вече в Мгм. малкия пръст. И сега какъв му е цвета? Полилавя. Стана лилово-червен. Мгм. Колко е сега размера му? Ами, не знам, може би се оголеми. Мгм. Като какво е? Или Не сантиметри, с- нещо? Да кажа диаметър 3-4 сантиметра. Мгм. Добре, сега каква му е температурата? Затопля се. Мгм. Какъв звук издава сега? Издава ли изобщо? Да, чувам като свистене в дясното ухо. Все едно Мгм. като вятър, как свисти вятър. Мгм. Добре. Дали иска да ти каже нещо? Сигурно. Какво може да е то? Я го чуй. Не знам. Не, в смисъл, не Кажи. получавам. Не знам. Живо. Аз по принцип съм... Не знам.
Не знам, да. Кажи му Но пък благодаря ти. сънувам честно. Не знам. Благодаря ти, че не знам. Искам Благодаря само ти, да чух те. споделя. Не знам. Благодаря ти, чухте, не знам. Мгм. Какво се сети? Искам да споделя, че често сънувам баща ми, който е починал и винаги седиме на една чешма срещу неговата къща и той ми казва, моля те, бъди по-спокойна, че ще ти се случи същото като с мен. И той е така с нервите и след това получи инсулт. И аз това често го сънувам и дали това не ми пречи, не знам и си го внушавам. Той на същата възраст като мен се разболя и аз може би вътрешно имам някакъв страх, че с мен ще се случи същото. Колко интересно нещо се сети току-що. И кажи сега, благодаря ти, чух те. Благодаря ти. Чухте. Явно нося този страх в себе си. Явно нося този страх в себе си. Явно съм като татко. Явно съм като татко. Явно правя същото като него. Явно правя същото като него. Ето тук ни пише същата работа баща ми от преработване получи инсулт, пиеше и кафе и сега като пие кафе става така. И по същия начин ни пише същата участничка, че е като теб, с прекалено силно чуване на шумодалеч, без другите да чуват. Много А интересни каква е съвпадения. причината? Просто съвпадения, виждаш ли? Така че сега сме много полезни. И сега искам пак да се сетиш за татко си на чешмата. Да, Виж сега, ако за първи път си говорите, какво ти казва? че ме обича. Как се чувстваш да чуеш сега това от него? Хубаво ми е. И Мгм. също времено ми се иска да го прегърна. Прегърни го. Усети, че го правиш. Да, Как се чувстваш сега? смесени чувства. И Мгм. хубаво, и ми липсва. Тази липса в мен. Тази липса в мен. Хем ми е Падна ми хубаво, гласа. Хем ми е нищо хубаво, хем ми липсва. хем ми липсва. Можеш и сега да кажеш така, мили татко, Мили татко, от желание да съм с теб, от желание да съм с теб, взех проблема ти. взех проблема ти. А, Вярно ли ти а, звучи? да, Но изглежда, че мога да съм с теб но изглежда, че мога да съм с теб и без да съм с твоя проблем. и без да съм с твой проблем. Изглежда, че ми се получава. Изглежда, че ми се получава. Току-що го установих, Току-що го установих, че мога да те обичам че мога да те обичам и да те прегърна с душата си, и да те прегърна с душата си, където и да си, където и да си, каквото и да се случва с теб. каквото и да се случва с теб. Мгм. Как се чувстваш в момента? Започва да ме отпуска, гласа ми се възвръща и на сълзите ми капят. Мгм. Пак му кажи, благодаря ти. Благодаря ти. Най-накрая научих този урок. Най-накрая научих този урок. Няма нужда да съм като теб, за да съм с теб в душата си. Няма нужда да съм като теб, за да съм с теб с душата си. Мгм. Диши дълбоко, издиши. Можеш ли сега да ми кажеш дали усещаш слухът ти да е също толкова развит, както преди малко, или има разлика?
Не, слуха ми сега се успокои, обаче ми се замъгли зрението. Направо не мога да фокусирам в момента телефона. Загуби фокус. Мгм. Ако можеше да виждаш и ясно, кое е първото, което сега щеше да видиш? Че съм спокойна и че не съм толкова нервна и напрегната. Аз Мгм. даже не виждам в момента кой пръст. Безименния ли? Чувствай, няма значение. Потренцето. Добре. Така. Как изглежда спокойствието? Ами леко Вероника. ми е на душата. Ага. Ето, Рони Леко споделя, ми е че същото като теб преживява, същото замъгляване. Какво казваш? Леко ти е на душата? спокойно ми е, усмихната съм, нищо не ме затяга, върша си всичко с лекота, изпитвам си радост от живота, както беше и преди. Мгм. Как ти е сега зрението? Замъглено Ами ли не е ме- или? Все още ми е замъглено, почва да ми се избистря, но Мгм. не мога И аз точно да питам, фокусирам. как изглежда, ако има лице, яснотата, как би изглеждала? Лекотата, радостта, как биха изглеждали, като кого? Като лице ли? А, Ами излезе ми на майка ми лицето. Леко, ефирно, мгм, мгм, въпреки че с нея е трудна комуникацията, но така ми излезе като нейния мгм, облик. мгм. И кажи сега, мила мамо, Мила мамо, явно в мен има конфликт. явно в мен има конфликт. Теб не общувам добре С теб не общувам добре от лоялност към татко. от лоялност към татко. Но ти притежаваш качество, Но ти притежаваш качество, което ми харесва, което ми харесва, но отхвърлям, но отхвърлям, защото искам да съм по-близо до татко, защото искам да съм по-близо до татко, което ме поставя в ситуация да не те виждам. което ме поставя в ситуация да не те виждам. Ох, не мога. Трудно ми. Мгм. Изглежда, това е вярно за мен. Изглежда, това е вярно за мен. Давам му място Давам му място. и избирам да мога да видя и теб така ясно, И избирам да видя и теб така ясно, както сега успях да сменя фокуса си както сега успях да сменя фокуса си прямо татко, спрямо татко. да ви помиря в себе си, Да ви помиря в себе си. да мога да съм и с него, и с теб еднакво добре, Да мога да съм и с него и с теб еднакво добре. защото и двамата сте неотменна част от мен. Защото и двамата сте неотменна част от мен. Избирам да приемам, избирам да приема, Избирам да приема, че в мен вие сте заедно че в мен вие сте заедно. и в баланс помежду си. Не разбрах последното. И в баланс помежду си. И баланс помежду си. И че за мен така е най-добре. И че за мен така е най-добре. Независимо какво реално се случваше между вас Независимо какво реално се случваше между вас. и чия страна заемах аз. И чия страна заемах аз. И изглежда още заемам. И, и изглежда още заемам. Какво става сега с фокуса ти? Ми, лявото ми око все още е замъглено. Дясното ми се избистри, но лявото. Мгм.
И сега, ако трябваше това око да ти каже нещо лявото, защо губи фокус, какво би чула? Не знам, аз това може би пак с страх го свързвам, защото баща ми, той получи 7 инсулта един след друг, но един от инсултите му засегна зрението и първоначално нищо не виждаше, в последствие след лечение се оправи и само периферното не работеше. И аз Мгм, сега и аз изведнъж за една година два диоптера и може би и това, нали, подсъзнателно мгм, го имам като притеснение. Не знам. Така мгм. си мисля. Добре. Този страх от инсулт в окото ми. Този страх от инсулт в окото ми. Също като татко. Също като татко. И аз съм на път да ми се случи. И аз съм на път да ми се случи. Вече ми паднаха диоптрите. Вече ми паднаха диоптрите. Толкова ме е страх. Толкова ме е страх. И сега се обърни към окото си и му кажи: благодаря ти, че ми припомни това. Благодаря ти, че ми припомни това. Че ми напомни за този мой страх. Че ми напомни за този мой страх. Татко има 7 инсулта, Татко има 7 инсулта. а аз съм като него. А аз съм като него. От лоялност към него. От лоялност към него. Значи е много вероятно и аз да получа 7 инсулта. Значи е много вероятно и аз да получа 7 инсулта. Нали съм като него? Нали съм като него? И длъжна се чувствам да го направя. И длъжна се чувствам да го направя. Макар и да не го осъзнавам ясно. Макар и да не го осъзнавам ясно. Как ти звучи това? Ами, реално, защото аз миналия път също споменах, като се разболях преди 3 години от коронавируса и то ме удари точно в окото ми. Ставаше кръв червено и под скулата и първите пъти, още докато бях под карантина, ходих на бърза помощ и те ми казаха, получила си инсулт в окото. Мгм. Я виж сега какво Което става. не се оказа така, но, нали, Мгм. просто се изплаших. Да. Я виж сега как ти е лявото око. Вече се подобри и общо взето и двете. Мгм. Еднакво добре ли виждат или? М, да, Мгм. А ясно ли е на двете очи? все още има какво да се желая, но то може би сега като се разстройх, нали, от сълзите. Ага. Ако има още нещо, което сега трябва да научиш от очите си, какво би било то? Не знам. И пак им кажи: благодаря ви, чух ви. Не знам. Благодаря ви, чух ви. Не знам. Какво става с зрението? Избистри ми се. Мгм. Как се чувстваш сега? Ами, сега честно казано, малко съм разстроена, нали? От какво? От- Не знам, сетих се за татко ми и сега даже пак ми се плаче. Мгм. Къде Мъчно ми усещаш е този. желанието? Къде чувстваш желанието за плач? Ами в главата усещам напрежение. Мгм. Но Той има ли цело в цвят? гърлото. Ами не знам, лилаво ми идва на ум. Добре. Можеш ли да го видиш това лилавото хубаво? Да го победя? Да го видиш. Да. Мгм. Колко е голямо? Еми като топче. Мгм. Какво иска да ти каже? Не знам. Пак му казваш: благодаря ти, чухте. Не знам. Благодаря ти, чухте.
Не знам. М, Какво става с него? Не знам, по-скоро като че от кръгло се превръща в продълговато. И какво иска да ти каже сега? Не знам, това може би е свързано с мой страх, с... Аз го виждам, честно казано, като туморно образование. Такова, като със сирак го виждам. Мгм. И му кажи, благодаря ти, чухте. Страх ме е от туморно образование, като със сирек. Благодаря ти, чухте. Страх ме от туморно образование, като със сирак. Мгм. Как реагира то? Какво се случва с него? Изчезва. Променим фокуса, може би. И как се Извинявам се, че чувстваш? подсмърчам. Как се А, чувстваш да е? отпускам се определено. Зрението ми се избистри. Мгм. Не напират сълзи в момента. Мгм. Единствено носа ми е запушен. Надушихме едни работи. Дълбоки, Те скрити. не са приятни. Така че Да. съвсем нормална физическа реакция да ти се запуши носа. Добре, хайде сега да те попитам колко е мисля по много теми. В момента мисля по една единствена, така че единица. О, добре. Колко е сега трябва всичко да направя? Не трябва. Единица. Мгм. Колко е сега усещането за преумора? Ами преумората... Преуморена съм. 4. Така. Нямам сила. Колко е сега? 4. Така. А, колко усещането ти за бяло петно в паметта? Ами в момента, честно казано, това бяло петно в момента като че ми се увеличи, просто ми се изчисти съзнанието. Тоест сега е като слепота на ума или като отпускане? Като отпускане, като лекота. Значи сме прескочили негатива и сме отишли в позитива. Със сигурност, да. И колко е нивото на тази лекота сега? Бяло петно като лекота? 7. Значи от 7 минус отидохме на 7 плюс. Супер. Чудесно. Не ми стига времето. Колко е сега? Не разбрах. Не ми стига времето. На колко го оценяваш сега като явление? 5. Чудесно. От 10 сме на 5. Колко е боли ме душата? Ами в момента ми олекна. 3. Добре, от 7 на 3. Не съм аз. Колко е силно това? Пак 3 ми идва да кажа. Супер, от 8 на 3. Колко усещането ти за наличие на паника, панически атаки в живота ти? В момента 0 бих казал. Супер, от 6 на 0. Колко усещането за депресия? Ами 3. Добре, от 5 на 3. Значи, мисля по много теми, падна от 20 на 1. Трябва да направя всичко аз, нали? От 10 паднахме на 1. Преумората от 10 падна на 4. Нямам сила от 9 на 4. За другите чухте. Кажи, точно заради това, Точно заради това, което днес си позволих да направя, което днес си позволих да направя, и сега току-що, сега току-що, с тез, с тез, аз приемам и обичам себе си такава каквато съм. аз приемам и обичам себе си такава каквато съм. И избирам да запазя резултата от това постижение. И избирам да запазя резултата от това постижение. И веднага, щом съм готова, И веднага, щом съм готова, да го надградя, да го надградя, да намеря време и сили за себе си, да намеря време и сили за себе си, за да мога
да си подредя задачите, За да мога да си подредя задачите, силите, силите, времето, времето, желанията, желанията, така както за мен е най-добре, така както за мен е най-добре. за да е добре и за мен, и за всеки свързан с мен. За да е добре и за мен, и за всеки свързан с мен. Просто защото се обичам и приемам. Просто защото се обичам и приемам. Диши дълбоко, издишай и разпусни. Пий водичка. Какво става? Пулсират ми ушите, единствено това в момента. И Мгм. двете. Чуха едни такива работи от теб. Дето не им харесва. Да. Друго? Какво констатираш в момента за себе си? Друго дари нищо. Друг път имам по-такива усещания. В момента съм отпусната. Единствено това в ушите като по-неприятно усещане и запушения нос. Всичко останало се чувства добре. Мгм. Добре, имаш физическа реакция в момента на всичко това, което правихме. Нали, то не е завършено до край. А, Отпускаш напрежението, най-общо казано, и звуците в ушите, включително се получават и от смяна на налягането на кръвното. А Да. ти подозираш по-високо кръвно. По принцип съм с ниско кръвно, но откакто започнах да получавам паник атаки и започнах да вдигам кръвно високо, ходих на кардиолог, казаха ми, че всичко ми е наред, не съм за тях. Сега, когато съм спокойна, кръвното е нормално. Но Мгм. когато има атака, до 180 на 115 съм стигала. Мгм. Което при нормално кръвно 90 на 60 за мен до тук толкова години е страшно високо. Мгм. И смяната на налягането на кръвното се чува като свистене в ушите. Не, по-скоро го усещам. То не, че го усещам, а цялото ми слабост усещам на тялото. Цялото ми тяло започва да трепере и въобще не мога да стана от леглото. И винаги, Мгм. няколко пъти ми се е случило така високо, по един и същи начин. Трепере ми Мгм. тялото. Мгм. Защото е необичайно. Това е стрес за организма. Да, Идеята е, че за хората, които вдигат кръвно, характерно е един звук на свистене. Сега при тебе е и психическо. И затова, както да. ти казах, ще се разбере вече на индивидуалната консултация защо и как. И нали, може да се работи с тези физически симптоми, но нормално е, не довършвайки, да имаш сега такива лекички, като лечебни кризи го наричаме ние в енергийната психология, реакция на тялото, свързана с проблемите, с които работим. Какво е усещането ти сега за способност да се фокусираш? Пак трябва да кажа по скалата ли? Ами не, ако искаш и така. Колко сега си способна да се фокусираш, да се концентрираш, можеш ли, искаш ли, не можеш ли, не искаш ли, как е? Не знам. Способна ли си сега да имаш ясен фокус, когато имаш задачи? М, Да, Тема ли ти е сега преумората, загубата на фокус, загубата на концентрация, претоварване от много задачи? сега в момента, честно казано, като чух, че ще има някаква реакция и веднага ме затегна начин на гърлото и в момента не мога да мисля за нищо друго. Явно страховете ти. Добре, значи ще заложим на оценките, които ни даде като резултати и явно имаш още работа да вършиш.
Със защото това сигурност. доста време си го трупала, то не може да стане чак пък така. Да, това само показва, че техниката работи, имаш ефект, но имаш още работа за вършене. Така че те насърчавам да продължиш да изследваш, пиши си, оценявай и работи. И като Много решиш, благодаря. тук Да, да включим артилерия. добре, Дари, много благодаря от сърце. Чуваме Ти се. благодаря за доверието, за включването и за това, че пак се предложи като модел за публиката, която те първа ще има да гледа. И успех! Както виждате, Благодаря. правилно е. Да, да. Благодаря от сърце. Лека вечер на всички. Лека и на теб. Я да прочета сега какво сте ми писали, защото някой пише. И аз съм така, ослушвам се нещо, а шум в ушите имаш ли? Мгм. Роня е питала. Пак същата работа, баща ми от преработване получи инсулт, пиеше кафе и сега като пия кафе получавам паник атаки и като се преработвам също, но не и след сесиите с Дари. О, благодаря. Тоест това вече го няма, така да разбирам. И ето го другото, и това ми се случваше, замъглено виждане, заедно с паниките при работа. Пише го, за да знаеш, че се случва и на други. Аха, Рони потвърждава, да, че това вече го няма. Ами много благодаря за тази обратна връзка. Това е в подкрепа на Петя, с която преди малко правихме демонстрацията, да знае, че и при другите е така, но и да види, че е поправимо, защото при Вероника това нещо вече е променено. Да, с нея имахме сесия и тя работи самостоятелно доста със себе си. Така че ето, тя вече е постигнала голямата промяна. Пожелавам го на всички. Правете, потупвайте, задавайте въпроси, за да мога да съм ви полезна да напредвате. Ако не успявате сами, знаете, обръщате се към мен и работим заедно. И така, дойде време да обърна внимание и на рубриката Петя пише, много се радвам. И аз се радвам, Петя. Извинявайте. Дойде време да обърна внимание на това как самостоятелно по-добре да работим с тест. А, и да ви кажа нещо интересно и допълнително във връзка с това. Как да го правите? Така, липсата на фокус, на концентрация, много мисли, много идеи. Знаете ли какво ми хрумва да ви кажа днеска по този повод при самостоятелна работа с тест? А, Едното е, че колкото повече сте концентрирани в това, кой ви е проблема и каква ви е целта, толкова по-лесно ще я постигнете. За това вече съм говорила. Но другото е разнообразието. Разнообразието в правенето на декларации. Разнообразието в напомнящите фрази. Да, имаме златна рецепта, която включва декларация на ръба на дънта, напомнящи фрази, докато потупваме по точките, завършваща декларация. Но както виждате при демонстрациите, ние може да направим декларация много пъти да потупаме и чак тогава да завършим или не с декларация. И докато правим всичко това, декларацията може да се видоизменя като формулировка, да се казва частично или само емоция и декларация, или само физическо усещане и декларация, или само мисълта и декларацията. Самите те да се трансформират още докато казваме декларацията. Правим го така, както го усетим, така че да напипаме най-точните думи, най-точната фраза, най-точното усещане да включим и така
ставаме по-фокусирани още при самата декларация и още по-бързо постигаме ефект. Същото става, когато тупаме при напомнянето. Да, фразата търпи развитие, тя търпи прогрес, тя търпи видоизменяне, защото толкова бързо става промяната, докато потупваме, че ни идват по-точните думи, по-правилните думи, по-нашите думи. Думите, които повече отговарят на сегашното ни състояние. Защото ние сме започнали от едно състояние, с една констатация, тя търпи развитие по време на потупването и виждате, че много бързо се получава и вече ни идват други думи, друга констатация, друга формулировка и веднага ги включваме тях. Така че може преднамерено да ползваме разнообразни фрази и думи, за да усетим кои най-точно отговарят на състоянието, на нашето преживяване. Можем и да проследяваме с развитието си новите думи и поради това да настъпва разнообразие. И двете са добре дошли. Вие с практиката се научавате кое от двете е, кое кога се включва, кога ви носи повече полза, кога ви дава повече резултат. Аз лично разнообразявам, защото така ми идва, защото така покривам повече вероятности с самата декларация и много често, дори само отправянето на декларация с такова разнообразие, проблема може да бъде решен. И в голяма степен, ако не напълно. Така го усещам, така по-бързо стигам до най-работещата фраза. Така че пробвайте, опитайте, не се ограничавайте. Ако това не работи за вас, няма да го правите така, но пробвайте. Може пък и за вас да е по-доброто решение. Разнообразието е необходимо и за да не ни е скучно. Защото много хора почват да правят механично тест. Сега дайте ми точната фраза, аз ще я приложа като един робот, като грамофонна плоча и после седя и се чуди, що нямам резултат. Ами защото не е вашето. Защото не е така. Защото думите не са като за вас, като за вашето преживяване, като за вашето вътрешно усещане. Защото механично повтаряте като че ли точно дадена фраза е решението. Ама когато тя ви е подадена от някой друг, това е неговата фраза, не е вашата. Да, те могат да съвпадат, разбира се. Може да даде ефект, разбира се. Но ако нямате ефект, значи просто не е вашето и не работи за вас. Включете, пробвайте ваши варианти. Усетете постепенно с всяко казване колко близо е до вас дадена формулировка или колко съответно е далече от вас. Разбирате го по ефекта, по вътрешната собствената си реакция и като емоция, и като мисъл, и като физическа реакция. Както виждате, когато аз правя демонстрации, аз подавам реплики от себе си. Те не са на клиента. Така не работим, когато е при мен в работа. Там работим само с думите на човека, с неговите фрази. Аз мога да подам предложение, но понеже тук трябва бързо да направим, бързо да напреднем и аз включвам моя опит, включвам интуицията си в огромна степен и същевременно виждате, че пък поставям въпроса така ли е, за да може човека да потвърди или да отрече и така да стигнем до това, което е вярното за него. Така че още по-бързо да сме в фокуса, в целта и да има резултат. И както виждате в рамките тук на минути, ефект има. Просто не съм отделила достатъчно време, за да доведем една сесия до по-завършен край. Та или иначе резултатите са забележителни. Напредъка е забележителен. Смятам, че няма да го отречете. И ще се радвам да напишете какви са вашите резултати в коментар там, където гледате това видео, където сте го намерили. В YouTube канала, в Telegram канала, в Facebook страницата ми, в сайта ми.
където там. Ще се радвам да прочета, да разбера допадна ли ви, полезно ли ви е, свърши ли ви работа, имате ли нужда от повече, какво осъзнахте, а, лесно ли ви беше, затрудни ли ви нещо, за какво се сетихте. Въобще всичко, което ви хрумна да споделите, много ще се радвам и ще е много полезно и за други хора. Нека да сме полезни, нека да споделяме доброто, нека да напредваме заедно, нека да ни е по-лесен и хубав живот. И така, ако имате въпроси, задавайте ги. Задавайте тема, която ви е интересна, следете каналите ми, следете и TikTok, ако там ви е по-забавно, учете в YouTube, ако там ви е по-удобно да се срещате с нови теми, нови знания. Ако искате в Telegram, контакта и групата са директни, може да говорим за много неща. Ако искате да питате нещо, тук ми пишат: благодаря, Дари, получих различна гледна точка за себе си по темата и аз благодаря за коментара, Петя. Това е другата Петя, която днес участва. И в първата Петя казва: благодаря от сърце. И аз много ви благодаря за участието, за любопитството. Наистина се надявам да е било полезно да работи за вас, да сте усетили как работи за вас тази техника. Споделяйте, споделяйте, споделяйте. Нека всички знаят, нека всички са добре. Така и на нас ще ни е по-добре. Колкото по-малко проблеми имат нашите хора, толкова по-малко проблеми имаме и ние. Не е ли така? Така е. Колкото по-малко проблеми имаме ние, толкова по-малко проблеми ще имат и близките ни. Така че винаги от полза да имаме какво? По-малко проблеми. А ТЕС ни помага в това. Енергийната психология изцяло много добре помага за това. А пък аз колко помагам? Представа си нямам. И така, нека се разделим с усмивка. Бъдете здрави, бъдете щастливи. Ако ви трябвам, ще ме намерите много лесно в сайта ми живнали.net. Виждате координатите ми под видеото. Всичко е изписано, така че заповядайте за лична консултация, за каквото имате нужда. До нови срещи и следващия вторник от 7 часа пак заповядайте. Най-добре на живо предаване, ако искате да имате пряко участие. Хубава седмица ви желая. До скоро!